Всички сте. Им така на Карлуково свети червено, там има проходен, началник влака, и като готово, и он е тръгва, вика ми червено, малин. А тия се не съобразяват на проходния там. Да. Това проходен там не е. Рано червено. Зелено ли е вече? Зелено, Роса няма никакъв шанс да тръгне. Машината остава на... Къде сме? Телиш. На Телиш. Две чанти се и навръщане са пълни. Да, ма навръщане си ги пълни. Да, то. Браво. Давай, просто да тръгваме. Браво. Я дай да звънна на Теодора на другата гара, ако иска да дадат така да снимате поне. Километража, гледай си колко караш. Имаш километража? Кара като... 95 избил. А от между двата дъвника е 100 само. Има и друг човек да пратим на жена му на снимка да види, че оди на работа, не да вика, че... Нали? Заходиш на работа. Тук има ставка. Какво има? Здравна ставка. Разкадаш ли на нова? Да. Той гледа път. Той си задръжа, нали? Ето виждате несериозното отношение, гледа към мене, накара влак, какво да ви казвам? Квадратна само за плес в машините, е. А ни с тия такова. Господ, къде да го спра? Спири вентилация. Къде да го спра? Чакай, сте. Трябва да се чуеш това. За това ги вие тия фаворет, защото тия много прикарат. Кое да се чуе? Кажа къде има неутралност. Сега пак го натискаш и да спи. Его за ония път, виж, има един сигнал. Сигнал. Значи там трябва да ти е звънен пантограм. А там ти знаеш, пък те първо един така бе, това предупреждение за звънен.